Бързо обобщение на нашата образователна система. Учат ни на безмислена 100-годишна материя, която не е актуална днес. Карат ни да помним напълно безмислени неща. Аналитичното мислене дори не съществува в нашата образователна система, защото кому е нужно? Повечето, да не кажа почти всички преподаватели, не знаят как се борави с нова техника. Те не че и са стара знаят, включват телевизора или интерактивната дъска по 5 минути, като в повечето пъти дори викат някой ученик да го направи, защото те просто не знаят къде е копчето. Нищо, че той има такъв бутон, на който пише Power. Всички учители на думи са много добри, знаят цялата теория, но когато ги накараш да приложат това всичко, което знаят на практика, се усират. Защото това нещо, което знаят, не важи абсолютно никъде, освен в училище. И те не могат да си покажат никъде другаде знанията, освен пред учениците. Честно да ви кажа, лично мое мнение, според мен, учителската професия е най-комплексарската професия в света. Не визирам абсолютно всички учители, но повечето са такива. Наказвате, ако сгрешиш или преписваш, нищо, че човек се учи от грешките си. И ако не сгреши, няма как да разбере кое е правилното. Замислете се, ако никога не си позволяваме да грешим, как въобще щяхме да се научим да ходим. Преди да се научим да ходим, ние грешим 100 пъти, падаме 100 пъти, изправяме се 100 пъти. Но не. В училище не трябва да грешиш, ти трябва да си най-добрият, трябва да си безгрешен, трябва да знаеш абсолютно всичко наизуст, трябва да си като един безмозъчен робот. Трябва да си като един AI генериран човек, който има просто някаква информация в главата и я помни просто така да има нещо. Наказвате, ако преписваш, нищо, че в 99% от работата е екипна и всички трябва да си помагаме, но те не ни учат на това. Защо да ни учат на това? Ние не трябва да преписваме, трябва всичко да знаем наизуст, трябва да сме като едни роботи. Забраняват и дори да използваш изкуствения интелект. Нищо, че то е бъдещето и ако не се научим да го използваме и да бъде интегриран в нашата работа, ние ще загубим абсолютно всичко и ще бъдем погубени от изкуствения интелект, ако не се възползваме от него. Изтискват всякаква креативност от теб и те правят като един робот и не може нищо да приложи на практика или да направи. Цяло училището е създадено за да създава работници, а не работодатели. В което няма нищо лошо, всеки сам се избира пътя. Дори човекът, който е създал образователната система, е казал, че иска нация от работници, а не нация от работодатели. Да, все пак и училището има доста позитиви. Примерно социализирате, учите да бъдеш по-социален, учите да ходиш на време, учите да не закъсняваш, създаваш приятелства. Ако се интересувате още по темата, може да видите ето това видео на Принц EA. Окей, часът е 9:30, тук що приключих с снимките на видеото за училище. Сега е време да си викна такси и да отида да снимам при мой клиент. Сега слезнах от таксито и искам да помоля всички таксиджи, моля ви, капете се. То таксичи смърдеше така, човек, леле. Направо не мога да повярвам просто. То не на бокуци, не на лайна, ами next level, човек. Yellow, моля ви, кажете на вашите работници да се къпят. Или да си купат някакъв парфюм за 10 лева, поне да мерише на нещо, освен на лайна, бе, човек. Моля ви, Yellow. Или Volt, направете така, че да имате повече коли и да не се налага да си викам Yellow, а Volt. Окей, свърших снимките с клиентът ми, обаче в момента останах в неговият офис да си обработа видеото, което до сега снимах, понеже след това съм на училище втора смяна и няма да имам време кога да обработя видеото. Днес ще ви пусна това видео за училище, заедно с съчетано с сутринта ми и как отивам да снимам. Така че да, оставете ни лайк на това видео, абонирайте се, последвайте ме в Instagram задължително и до утре.